Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Viper 751 и мамка му. Така и този клип го снимам заради епичното ми завръщане в VBOX. Ще започвам отново да снимам клипове. Бях спрял малко. Забравих. Тук с мен е Мартол. Мартол е къв. Да. За кол. Мартол. Така и този клип го снимам. Всъщност само играя мъта, така е, да има фон. Иначе искам да ви кажа, че почвам отново активно да качвам клипове. Може да, обаче да не са отново всеки ден, може да са през ден, но ще бъдат по-активни. Няма да съм като сега, не съм качвал, защото доста време клипове. Очаквайте и до не знам. Надявам се до началото на другия месец да съм почнал с Legit епизодите. Така, тук сме в сервера на Venom. Ще качвам и ще правим и епизоди, нали, на МТА и на много други игри ще правя. Ще правя и на Plants vs Zombies. Само че вместо да правя като на Sparko на Mini Games, ще правя на Adventure. Той каза, че е много голямо. Щом е голямо, аз ще играя на него. И на Принца на Персия. Бях започнал епизоди преди време, защото едни хора поискаха, но после като видях, че няма никакви зрители, спрях да правя епизоди, но сега мисля, след като се оправя компютъра, сега ще кажете за кой път повтаряш, мързи ме да го занеса. И ще започвам отново епизоди, надявам се да този път вече Принца на Персия да набере по-голям интерес сред потребителите. И така. Защото Майнкрафт стана банално. Да, само Майнкрафт е скучно. Аз се казах. Да ви спомена, другата седмица е казано, че в България или в цял свят, или поне в България излиза нови апдейт 1.8, нали, с Ender, с всички други глупости. И явно епизодите, които ще снимам на Minecraft Legit World, ще бъдат на новия, да, разбирате ме, на новия апдейт. Аз мисля да направя още... Добре, довърши с това. Да бе, говори аз. Мисля да направя още един-два епизода на Adventure Map и спирам, защото... Опа! Както казаха Наруто и там още не знам колко хора, Майнкрафт стана банално и много хора... Аз сега правих от начало, на които поискат Adventure мапове, им правих клипове, сега вече не ми се прави, защото на хора, на мапове, които искат, те ми пращат някакви ламерски, умрях като нуб, някакви ламерски от сорта на примерно намерила едното ми 10 купчета надолу, както вика Venom и такива глупости, които са някакви напълно импровизирани и глупави. Точно заради това спрях да правя толкова често Adventure епизоди, защото аз, нали, бях почнал от начало активно с Adventure епизоди. На ден някой път качвах и по 2. Но като видях вече, че не ми пращат толкова интересни, започнах сега. Ето виждате, направих на Adventure мапа на... Кой беше последния, не помня, но... Направих на Venom, защото ми хареса. И разбрах приключенски спомени, разбрах, че няма да бъде само глупости от сорта на намери ми лайното и... Не, ще паднеш. От сорта на намери ми лайното и от сорта на вземи водата и се изкачи. Такива глупости, разбрах, че няма да бъде от този сорт и ми хареса, имаше историка. И аз си казвам, няма да спирам Майнкрафт за това, че ще правя Принца на Персия и Plants vs Zombies. Ще продължава да си играя, но просто няма да бъдат толкова на често епизодите, защото все пак Майнкрафт омръзва вече. Както казвам. Това се чуя на какво прави епизоди. Ето, както днес ЗЗФ каза, Коес, Dead Cry и Sparko вкараха Майнкрафт в България. И
Всичките бяха потребители, които са се заребили по тази игра, нали, повече са почнали, нали, да правят клипове. И вече всеки втори да прави клипове, то самото това става банално. За това. Няма смисъл само на Майнкрафт да се снимат клипове. Ей, Venom скоро каза. Аз почнах на Island да оцелявам, видях, че после след мене 5 човека почнаха и аз се отказах. Направих един епизод, но... И да. И завърнах се и в Mini Creatures. Yep. Да. Скоро очакваме да се върнат Хими и Дигъл. Дигъл не го знам къде е, Хими някъде там на гости или къде го знам. Скоро ще се върне Хими за Дигъл. Изобщо с него не сме се говорили скоро. Пускай 7 Не сетнах мапа, бе. Мамка. Пускай 7. Така, Lino Cross, това е мапа на Venom 960 и Explosive MC. F е на Venom. F Ultra Cross е на Venom. Да, и Ultra Cross е на Venom, но той не ме харесва. Друго, какво да кажа. Мога, аз не знам вече какво. Някаква друга игра, да я знам. Мислям да правя на Angry Birds епизоди, но Angry Birds са много части и някои се повтарят дори. И също така обаче е възможно и да замества Plants vs Zombies с Angry Birds или да направя първо на едното и после на другото. Да, верно, не лоша и за това. Той има две части. Някой, ако иска, може да направи на една от тях. Аз знам на какво ще правя епизоди. Опа. Съм почнал да има. Хубаво е да се прави на някоя голяма игра. Като имам на предвид, която да има историка, не като само Plants vs Zombies и такива като Minecraft. Аз за това гледах и почнах Принца на Персия. Защото искам някоя игра, която да е по-солидна и да има повече епизоди да мога да направя. Не колкото може повече. И да заребя хората. За Покемон, какво да кажа, няма да има повече епизоди, поне си изгубих сейвките. Много яко, не знам я защо. Дори масивната ми сейвка, на която играх, и не загубих в момента, не играя Покемон. Играя единствено в древнатката, говоря с те идиоти по Skype. Играем МТА, играем Омага Поп, играем глупости. Ще прави и други глупости, ще правим... Излиза там навън, да ни кажете, че не излиза. Шпацията не излиза. Да, излизаме навън. Това е друга тема, няма... Да, това няма какво. Искам само да кажа още... Какво щях да кажа? Да. За в бъдеще може и аз, както Explosive MC направя, за бъдеще може и аз да направя един лайв стрим, но това е под въпрос. Понеже не знам дали компа ми. Все пак на Explosive му беше доста добър компа и имаше много проблеми с лайв стрима. Имам на предвид не проблеми, защото нали не участвах. И когато го гледах и на място разговора забиваше, ако аз направя, сигурно ще е трагедия. Ще правя такива пак, мога и нататък да правя някакви... Шпацията ми предлагаш да правим заедно Survival, не знам, онлайн на Minecraft, защото... Мале, като ми каза Survival... Косна. Както и да е. Беше ми казано, можем да правим за Baby Creatures и за моя, за неговия, за някой друг Creature профила. Да правим онлайн епизоди, не се знае все още, всичко е под въпрос. Защото трябва да отговорим първо на няколко неща, кой ще хоства сървъра, кой ще са епизодите, защото ще има много проблеми. Ако кажа сега, аз ще хоствам сървъра, пък пред другия да са епизодите. И примерно ето както имаше, аз хоствах сървъра, пък бяха в акаунта на Шпацията епизодите. Защото той нямаше епизоди. И така по-нататък може да има, всичко е под въпрос да видим. Дали ще правим изобщо, аз мога да хостна и хубав сървър, но
Може и някой друг да хостне сервер, може и други хора от Creature, нали, да участват. Марто може да направи сервер. Нали те? Аз мога. Да, и още имам да кажа за Терария. Терария мислехме с шпацията скоро пак да започнем да правим епизоди, обаче аз се исках, че имам. И шпацията ми наведе на мисълта да направи сервер и да правим и мултиплеер на Терария епизоди. Заедно с Пепунски. Или с мен. Да. И с Марто. И това също е идея. Но казвам ви, нищо решено, казвам ви идеите, които сме взели в момента. Значи в момента, само да ви кажа, 2 часа през нощта и клипът ще бъде най-вероятно качен към сутринта. Вие ще се видели сигурно и днес по-късно може би ще кача още един клип. Или пък може би не знам. Ще видим. Пък аз как коментирам клип за мини Creatures профила. Да, коментираш ти клип. Днес мога да направя по-късно. Имам на предвид днес, да, след като легна, след като се наспа, след като се събудя, мога да направя клип. Това нямаше нужда, ама къде. Мога да направя клип на Plant vs Zombies, на тези игри са по-малки, така че мога докато преди да си преинсталирам компа, да я превъртя. Имам на предвид Plant vs Zombies, съм си го замислил да го направя дори на колко, на 4 епизода, на 5 епизода да я превърта, 5-6. Имам на предвид, може епизодите да са по 30 минути, обаче да бъдат качвани в Daily Motion, обаче да бъдат целия левел. Имам на предвид, на левела има 10 части, аз да минавам и 10 части на левела и да снимам през това време. И така. Няма какво повече да казвам. Марко, ти можеш да кажеш нещо? Не. Да. Това беше от нас. Чао. Довиждане. Чао. Чао. Чао, довиждане, така. Довиждане.